Здравейте! Започва предаването за спорт на старта. Аз съм Красимир Кънчев. В днешното предаване очаквайте разговор за сензационните трансфери в Шуменският волейболен клуб с мениджъра на новите попълнения. Двете иранки, състезателката от Руанда Мехмет Башаран. Ще ви срещнем и с една от младите надежди на фехтовката не само в Шумен, а и в България. Естествено, в третата част на нашето предаване очаквайте и подробности за това как измина седмицата за шуменският спорт. Останете с нас през следващите 30 минути. Започваме! В началото на нашето предаване по традиция вече започваме естествено с разговор с гост тук на живо в нашето студио. При нас вече е господин Мехмет Башаран, главен треньор и менеджер на Шуменският волейболен клуб ИЕП-05. Здравейте, господин Башаран. Здравейте. Благодаря, че се отзовахте на нашата покана и сте гост тук в студиото. Благодаря и аз. Говорили сме вече тук в това студио за клуба, за волейбола в Шумен, но след така сензациите по трансферната ви политика от последно време, вниманието на цялата волейболна общественост не само в България е изострено към Шуменския клуб. Да ни разкажете как се стигна до трансферите на двете иранки, на състезателката от Руанда? Първоначално идеята беше да трансферираме две момичета от Африка. Млади перспективни, които да могат последствие да израснат тук, в българския шампионат и след това да се пласират на европейската витрина, така да се каже. Направихме един трансфер в началото на ноември месец с състезателката от Руанда Серафим. Само че ни трябваше и състезателка, която втора и по-точно на поста диагонал. Имах избор между американка, белоруска и иранка. И от всички тези три състезателки, разбира се, че иранката най-много ми харесваше като подходящ за нашия отбор. И като спортно-технически качества, предполагам. Разбира се. И това искам да кажа. Не само финансово, но и като волейболен състезател. Само че, когато разговарях с американката, тя ми изпрати 25 въпроса, свързано с много детайли и затова се отказахме. Не разбрах, че има големи капризи. Белоруската също добре я познавам, но все пак държах да взема иранката и в последствие се договорихме, клуба ѝ разреши да излезе в чужбина, федерацията разреши. Така че с нейното идване... Говорим за Маедех Борхани. За Маедех Борхани говориме, да. И с нея се договорихме, че след Нова година тя ще дойде. Тук може би при реализирането на този трансфер най-важни са преговорите и комуникацията с иранската страна, понеже знаем, че там е така малко по-капсулирано общество, може би, или това, което до нас достига като информация. Как успяхте? Тежки преговори ли се водиха? Не бяха тежки преговори. Аз от 2 години разговарям именно с състезателката Маедех Борхани и от 2 години я наблюдавам и тя също има желание да излезе в чужбина. Късмета е бил, така да кажем, за Шумен и за тази година. Исторически трансфер? То се очакваше, че така ще бъде. Аз не знаех, аз мислех, че за първи път във волейбола от Иран жена излиза в чужбина, се оказва във всички видове спорт. И мога да ви кажа, че последните 15-20 дни Маедех е най-популярната не само спортистка, но и жена в Иран. И мисля, че ние направихме една страшна хубава реклама за България. А и за волейбола? Разбира се, за волейбола, но мои приятели от Иран ми се обаждат и казват: абе, човек, какво става тук? По телевизии, по вестници пишат само за Шумен 05. Кои са те? Все едно, вика, отива в Манчестър Юнайтед, футболист от нашата страна. Такъв популярен трансфер. Такъв мащаб в Иран трансфера, нали? Както и в България, така и в международната волейболна общност, нали, има също много голям отзив. А тя новината за трансфера буквално за секунди обиколи целия свят и всички спортни специализирани медийни издания я отразиха доста сериозно. Целяхте ли и този ефект от този трансфер? Мислехте ли си, че ще има и подобен? Защото това определено носи позитиви както за Шумен, за клуба, казахме го преди малко, и за спорта, за волейбол. Просто, как да ви кажа, мислих, че ще има някаква сензация, но не чак до такава степен.
Сега, буквално ден след трансфера на Майдех, обявихте, без никой да подозира изобщо, и втори трансфер на състезателка от Иран, Зейнаб Гюлвех, националният капитан на иранския волейболен отбор. Успоредно ли водихте там разговорите, Да. понеже те са отборнички в един отбор в рутината си? Не са така. Не са ли? Не, в различни отбори са. Едната е в Сермая банка, другата е в Азат университет. Различни клубове са, но в националния отбор са заедно. И тя изяви много голямо желание. Разбира се, че и с нея се договорихме предварително, но понеже не знаех какво да правим с третата всъщност чужденка, и затова просто я покани за няколко дена да дойде на място да я видиме, за да може да решиме дали ще ни бъде от полза. И видяхме тук за няколко дена, че ще ни бъде от полза. Ние наблюдавахме целият екип на предаването, двустранните игри, които бяхте организирали, и наистина така сме много впечатлени от начина, по който и двете иранки се изявяват на игрището. Как ги приемат в клуба останалите момичета? Така, периода на аклиматизация винаги е ключов при подобни състезатели. Ние сме имали и рускини, и белоруски, и украинки. Те, може да се каже, че една и съща култура. Именно. А Иран е, да кажем, друга култура, но просто и те излязоха, и много момичета, много възпитани, много културни, с много общителни. И да не забравяме, че персите това са стар народ и имат традиции, имат и култура, така че просто има отражение на перската култура в тези две момичета. Аз това го виждам. Да, определено прави впечатление, защото наистина културният шок, рязката смяна на обстановката по принцип дава отражение. Естествено и така с религиозните разни теми, които се дискутират, понеже двете момичета играят с традиционната забратка хиджаб, също така предизвиква интерес, но сякаш това така има един положителен отзвук на всичко това нещо. Не знам, но смятам, че даже и нашите момичета, и аз въобще не забелязвам, че играят с хиджаб. Нали, това не е най-важното. И как да ви кажа, с пресата било, с обществеността, не е желателно просто да говорим на темата нито политика, нито религия, да, спорта си е спорт. Само за спорт. Съгласен съм, не трябва да се смесват нещата, защото историята е показала, че когато има допирни точки между тези неща, резултатът е плачевен, нека така го наречем. Какви са амбициите сега? Малко трудно беше началото на тази годишния шампионат, сега след зимната пауза и трансферите, какво да очакваме от Евшуме? Даже и без чужденките в момента, отборът има един отдем, има едно самочувствие. И си мисля, че това ще се отрази и на не само на женския отбор като резултат, но даже и на подрастващите. Аз съм сигурен, че и в младша възраст, и в старша възраст Шумен ще бъде в тройката на България. Жените, желанието ни е първо финал, а вече на финала ще видим. Пловдив ли ще е там големия опонент? Така изглежда, че в момента просто Марица са с 5 крачки по-напред от всички останали клубове в България. Това се вижда. Говорихме си преди време с вас, казахте, ще ги надхитрим. Все още ли сте убеден в това? Разбира се, аз мисля, че съм възпитаник на един от най-големите треньори в света, Николай Василевич Карпов. И затова мисля, че имаме и потенциал, и имаме и резерва в нас, за да ги надхитриме. Така, през много трудности мина шуменския клуб през годините. Сега след възраждането, мотивирани ли сте да продължавате напред? Мисля, че работата е достатъчно показателна това, което виждаме, но все пак. Вие в личен план как виждате нещата? Аз мисля, че има много огромен потенциал и ще ни бъде тази година и до година много трудно. Ако можем да прескочим тези 2 години с, как да се каже, без щети и с малко щети, по-нататък мисля, че ще имаме добри и подрастващи, и чужденки, и много хубави неща. Стратегически план, това ли е идеята да се залага и на местната школа на клуба и естествено с подплатяване така на някои трансфери от чужбина? Разбира се. Аз просто мога да ви кажа, че в подрастващите виждам
3-4 момичета, които могат след 4-5 години да бъдат световни звезди. Но трябва с тях да се работи и да има условия за работа. Като говорим така за дългосрочен план, до сега сякаш не стана ясно договорите на чуждестранните състезателки за какъв период от време са, за колко време може да разчита шуменския отбор. Значи те ще бъдат до края на този сезон и имаме идеята, ако се представим добре тази година и до година да започнем с тях също. Тоест с опция за удължаване. Говорили сме, да, и да играем Купа на Европа, за да може да ги сложим и тях на витрината, за да може и те да видят клубното ниво в Европа и клубовете в Европа тях да ги видят. Безспорно, като говорим за подобни трансфери, за подобна трансферна политика в даден отбор, след спортно-техническия въпрос идва този с финансовите параметри на нещата. Тайна ли е сумата за трансферите, личните условия на иранките? Поносими ли са? Не е тайна, но просто, как да ви кажа, аз знам нивото на състезатели от техния ранг и те просто играят на 1/10 от това всъщност, което струват. Тоест, можем да кажем, че са по джоба на шуменския отбор, при положение, че са тук. Да, абсолютно. Знам, че бюджета ми на година, ако се не лъжа, беше около 50 000 лева. Имате ли проблеми с намирането, осигуряването на финанси за издръжките на отбора? Поне за сега 1/3 сме го осигурили и в последствие 2/3 мисля, че ще го осигурим също. Защото вие реално работите на два фронта. Единият именно е спортно-техническата част, другата е административната и финансовата, където естествено и президента на отбора и целият екип, който сте в клуба, сте ангажирани, но има ли трудности в това отношение? Много трудности имаме. Просто, как да ви кажа, аз бих искал повечето време да отделя за отбора и за подготовката на отбора. Но, за съжаление, съм длъжен. Ето, например, до среда трябва да изпратя иранките да отидат в националния отбор. След това трябва да се върнат, а през това време трябва да им направим документациите, картотекирането, сумати неща. И затова просто нямаме достатъчно време, за да отделиме на отбора, да работиме с отбора. Както казвате, административната част в момента заема по-голяма част от времето ни. Плюс или минус така, че има още доста време до първият официален матч? Мисля, че нито е плюс, нито е минус, защото време практически нямаме за подготовка. Те сега ще заминат в среда и ще се върнат на първи или на втори, а първият ни матч е на трети. И по всяка вероятност на първия матч няма да могат да участват. Те ще бъдат, може би, физически в залата, но тези полети от Малдивите до Иран, от Иран до Истанбул, от Истанбул до Шумен, това са огромни разстояния и мисля, че ще бъдат не в състояние да играят. Трябва кондиционното им ниво наистина да позволява да могат да излязат на 100% в случая. Аз мисля, че и с нашите местни състезатели също ще можем да се преборим в първия мач с Казанлък. Защото аз наистина много вярвам в момичета. Така, тези трансфери създават ли и повишават ли нивото вътре на конкуренцията в клуба? Разбира се. И желанието в всеки един състезател е по-голямо, отколкото преди. Благодаря на господин Мехмет Башарян, главен треньор и менеджер на Шуменския женски волейболен клуб Шумен. Той бе наш гост. Благодаря за този разговор. Надявам се, че отново ще има поводи да гостува тук в студиото на Старта, а вие останете с нас. Предаването продължава. След разговора с Мехмет Башарян, сега предстои рубриката, в която ви запознаваме с някой талантлив млад шуменски състезател, спортист. При мен вече в студиото е колегата Звъница Георгиева. Здравей! Здравей, Краси! Какво да очакваме днес от рубриката, която ние си наричаме визитката? Кого ще ни представиш днес? Следващия талант, на когото съм решила да обърна внимание и да разкажа на теб и на нашите зрители, е едно много талантливо момче. Казва се Вичко Николов и е един от най-талантливите фехтовачи, не само в Шумен, но и като цяло в нашата страна. Макар и така още на крехка възраст, вече има много успехи от национални и международни турнири. Срещнахме се с него по време на тренировка. Той води подготовката си в зала Плиска, възпитаник е на фехтовална академия Волов. Но нека да видим повече.
подготовка, бързи рефлекси и добра координация са качества, без които не може в един от най-интелигентните спортове – фехтовката. А наследственият ген и усърдната работа изграждат един от най-талантливите шуменски фехтовачи – Вичко Николов. Възпитаник е на фехтовална академия Волов, а негов треньор е баща му – Николай Николов. Израснал в залата, той решава да последва примера на баща си. Бях може би на 11 години. Тогава съществуваше един клуб Шумен. Баща ми ме заведе в тази зала. Аз по принцип исках още от по-малък да тренирам, но баща ми каза, че спорт се разбира като си по-възрастен. Не можеш да осмислиш спорта. Обикалях по състезания с него. В Шумен ме водиш по състезания, когато имаше. Мушках на мишената, той ме научи да мушкам, да правя крачки. Вичко се състезава при кадетите до 17 години и оглавява ранглистата в тази възрастова група, а при младежите заема второ място. Играе с рапира и казва, че това е любимото му оръжие. За разликите в правилата между рапирата и шпагата, талантливият фехтовач обяснява. Разликата е продължаемото пространство. При рапирата, ако нанесеш туш, примерно в крака или в ръка, той няма да бъде зачетен. А при шпагата, където и да мушнеш, навсякъде е туш. Също правилата са различни. При рапирата тушовете се определят, примерно, за да нанесеш туш, трябва или да си в атака или в защита. Ако един е в атака, другият, за да нанесе туш, трябва да направи или защита, или да направи спиране. Спирането е да се опиташ да направиш туш и този, който е в атака, да не може да нанесе първо, да не му светне лампата. И това е единственият начин. Състезателят е носител на Купа България, златен медалист от държавни първенства, участвала на европейски и световни купи, а през миналата година записва още редица успехи. Може би миналата година беше най-успешна за мене. Най-успешното състезание международно беше в Брюксел. Тогава станах първи, играх полуфинал с друго момче от Шумен, от другия клуб, Калян Николов. И финал играх с французен, който може би той беше най-тежкият ми бой. За разлика от много други спортове, фехтовката развива качества като чест, галантност и благородство. Но как се създава конкуренция, за да могат фехтовачите да израстват и да се развиват, въпреки че фехтовката не е особено популярен спорт у нас, Вичко разказва. За да станеш добър, трябва конкуренция. Без конкуренция и без опит трудно се пробива. Също така, благодарение на другия клуб, че правим съвместими тренировки, обикаляме по състезания заедно с чужбина, лагер организираме заедно и може би на това се дължи, не знам. Доброто си представяне, младият талант казва, че дължи освен на треньорите си и на своите съотборници. В страната ни конкуренция почти няма, казва състезателят. В България няма кой знае каква конкуренция, затова гледаме да обикаляме в другите държави, защото там е просто на топ ниво. Например, миналата година, преди световното първенство във Франция, аз бях на подготвителен лагер 2 седмици. Тогава бях на лагер с хора от целия свят. Треньорът беше французен, който е бил олимпийски шампион. Взимах уроци от него, много ми помагаше. Цяло там доста работи научих, които тук сигурно се мога да ги науча. Според момчето, фехтовката е трудно разбираем спорт и това е причината да не е популярен у нас. Много малко хора разбират този спорт. Благодарение на баща ми, той е бил фехтовач и той ме запали по този спорт. И повечето ми приятели разбират този спорт като, не знам как да го кажа, нещо като бой с пръчки, а то всъщност няма нищо общо. Това е един много интелигентен спорт, който може би, не знам, този спорт за мен е един от най-великите. Той е един от първите олимпийски спортове. Над 50% от този спорт се изискват крака. Без крака трудно може да постигнеш нещо. Не случайно е наричан интелигентния спорт, тъй като има много действия с второ намерение. Трябва да можеш да мислиш по време на боя, можеш да си промениш тактиката.
През този сезон Вичко Николов се цели в медал от Европейското първенство за кадети и младежи, на което страната ни ще бъде домакин през март. Вичко Николов, да се надяваме, че в този не толкова популярен, но пък много интересен и атрактивен спорт му предстои едно силно бъдеще, защото Шумен, град, който в фехтовката има традиции, така винаги с интерес следи този спорт. Каза, че тренира в спортен комплекс Плиска, фехтовална академия Волов. Там треньора неговият баща, Николай Николов. С него също се срещнахме и разговаряхме. Личен треньор на Вичко е баща му, Николай Николов. Той е бивш състезател по фехтовка, а в момента обучава деца в фехтовална академия Волов. Естествено, за всеки добър състезател стои един треньор. Той е човекът, който гради въобще типа игра на състезателя, почерка, стила и съответно и целият клуб следва тази линия. Но доколко е по-различна емоцията, когато състезателят на пътеката е собственото ти дете, специалистът споделя. На всеки родител е изключително трудно да работи със собственото си дете. Емоцията, когато застанеш зад състезател на пътеката е едно, когато е зад собствено дете е съвсем друго. Тази полука аз съм си я взимал и затова дъщеря ми съм е записал на балет. Просто съм решил, че искам да пляскам, защото с напредване на възрастта сърцето почва да бие все по-силно и наистина емоцията е много силна, когато си и треньор, и баща. За да бъдеш един от най-добрите, трябва да притежаваш много качества. А според треньора, Вичко има едно особено предимство, което го отличава от останалите фехтовачи. Той е левичар. Неговия вечен съперник и най-добър съотборник Иван Славчев също е левичар. Така че левичарите съм сигурен, че са богопомазани, така да го кажа. Тяхното мислене е различно. А от друга страна, вярвам, че генетично в случая фехтовката, може би, при него е заложена, тъй като аз доста години също бях активен състезател. Отдава му се. И от друга страна всичко е много труд и инвестиция. Фехтовална академия Волов развива оръжието рапира и е един от най-успешните клубове в града. Като за това свидетелстват множеството успехи, които младите състезатели постигат. И без да се хваля, клуба ни е в топ 5 в клубовете в България. От общо 40 клуба ние сме в първата петица, което е показателно, че сме постигнали много успехи. Сега не мога да се сетя всичко, но държавни шампиони на кадети, отборно на младежи, втори на мъже и то с отбор от кадети. Шумен е град с традиции в фехтовката, а в момента е и един от трите най-добри центрове у нас, като и най-силно развитие на оръжието рапира. Но въпреки това, интелигентният спорт не е сред най-предпочитаните сред подрастващите. Като цяло, фехтовката е трудно разбираем за обикновената аудитория. Първо, тя трябва да се гледа на живо. Играе се на много висока скорост и трудно се улавя от камерата. Това е основното. Не е атрактивен за зрителя, но за самия играч. Един път, като се запаля един човек по фехтовката, трудно се отказва. Зори, както си коментирахме преди малко, наистина интересен спорт с традиции в Шумен. Да се надяваме, че Вичко и останалите момчета в клуба и момичета, Иван и там има и други доста талантливи състезатели, с които ние се видяхме, след като ти ни запозна с тях. Очакваме се едно светло бъдеще. Според мен се работи добре в този клуб. Не знам ти какво мислиш по въпроса. Аз също останах с такова впечатление след срещата ни с
Вичко и с останалите възпитаници на клуба. Още много медали, които да спечелят през новата година и през новия състезателен сезон. Да ни срещнеш в тази рубрика и с други състезатели, с други млади фехтовачи в Шумен. Да, надявам се да имам повече таланти, както в фехтовката, така и във всеки един друг спорт. И разбира се, да си говорим за тях. Сега в предаването следва и нашата обзорна рубрика, в която подготвяме репортажи за изминалите мачове на спортните клубове в Шумен. Баскетболният отбор на Шумен не успя да си осигури място сред 6-те най-добри отбора в мъжката А група. Шуменци загубиха и двата мача в квалификациите срещу втория състав на Рилски спортист и ще се борят за 7-то място в тазгодишния шампионат. В първата среща възпитаниците на треньора Янко Янков загубиха с 70 на 99 точки, а в реванша, игран пред препълнени трибуни в зала Младост, шуменските баскетболисти отстъпиха с 75 на 80 точки. Матчът започна трудно за домакините, като още в началото Рилски спортист поведе в резултата, а на почивката двата тима се оттеглиха при резултат 38 на 46 за гостите. През второто полувреме шуменци се мобилизираха, но не успяха да обърнат матча, а контузия в дясната ръка попречи и на един от основните играчи Андрей Иванов да бъде пълноценен в реванша. Най-резултатен за шуменци стана Виктор Серафимов, който отбеляза 20 точки, 3 борби и 3 асистенции, а Кирил Кирилов завърши с 15 точки и 6 борби. Искам да поздравя отбора на Рилски спортист. Определено в двата двубоя бяха по-добри отбори. Заслужено продължават в първата шестица. Имахме си нашите шансове. Доста тежък първи двубой. Много съм радостен все пак, че въпреки лошото начало на матча, момчетата проявиха характер и успяхме да се върнем третата, четвъртата част. Малко не стигна да обърнем резултата. Определено и нашия шести играч ни даде сили днеска. Страхотна публика, страхотна зала. Тренера казва в съблеканията този матч всички да излезем освободени и да покажем това, на което сме способни. И да след матча да кажеш толкова мога, дадах всичко от себе си, наистина дадах всичко от себе си този матч и се стараях да помогна на отбора да спечелим. За жалост не се поздравих с победата. Първо да поздравя отбора на Шумен, има много публика тук, това е много хубаво, играха много добре, но ние направихме много голяма разлика в първия матч и днес имаше малко отпускане, можеше да играем и по-добре, но съм доволен, че се класирам. Волейболистките на ЕП Шумен 05 ще играят контроли в Румъния като част от подготовката си преди подновяването на шампионата при жените. На 24 и 25 януари шуменки ще изиграят два приятелски матча с отбора на Питещ. Новите попълнения на шуменския тим, иранките Маедех Бурхани и Зейнаб Гювех, няма да вземат участие в контролите заради ангажименти с иранския национален отбор. Младият талант Диан Недев от тенис клуб Шумен се класира за полуфиналите на двойки в Държавното първенство за юноши и девойки до 16 години, което се провежда в курортния комплекс Албена. Шуменецът и неговият партньор Владислав Каражов записаха чист успех с 6-1-6-1 срещу Любослав Иванчев и Стоян Маринов. Диан Недев, който оглавява ранглистата до 16 години, е и водач в основната схема на сингъл и ще започне участието си директно от втори кръг. Неусетно времето ни заедно приключи. Надявам се, през последните 30 минути сме успели да привлечем вашето внимание за случващото се в шуменския спорт. Както вече добре знаете, това не е всичко, защото предстои ново издание на Старта. Очаквайте ни следващата седмица на нашата фейсбук страница и по телевизия Шумен от 20 часа.